Здравейте! Нека да видим как можем да си направим електронни уроци под формата на страница или пък видеоклип или пък пост чрез Adobe Spark. Регистрирате се в сайта. Сортирането на нов проект започва от тук. Страница. Заглавие. И подзаглавие. Добавяне на бекграунд към заглавието. Качване на снимка. От компютъра или от интернет. Нагласяне на позицията на снимката. Сейф. Добавяне на текст. Нека първо да видим фото. Има различни опции. При втората снимката се вижда, когато се скролне екрана. Това е по-тесен вариант на скролването. Цялостен вид. Текст. Бутон. Може да озаглавим бутона както пожелаем. Позиция на бутона. Видео. Фотогрид. Набор от снимки. Може да заменяме място на снимката. Една с друга. Сейф.
При този бутон избираме снимка, която да бъде като бекграунд. Вграждаме я в страницата и после върху нея можем да добавяме друга снимка или снимки, текст, бутон. Винаги може да сменим темата. Да изберем друг шрифт. Може да видим как изглежда нашия урок. И ако сме доволни от резултата, споделяме. Избираме на категория. Откриване на линк. Този линк може да бъде поставен във всяка една социална медия. И всеки, който има този линк, може да отвори страницата и да разгледа урока. Може директно да се постнича във Facebook, в някои от страниците, например, които сте направили за вашите ученици. Много удобен инструмент. Ако има и ученици, които имат различно развитие във вашия клас, ученици, които са много напред с материала или пък много по-назад, може да направите два варианта на урок, съобразен с тях. И те да си го отворят вкъщи и да, как се каже, да бъде специално пригоден за техните нужди. Благодаря ви за вниманието. Видим сега как се правят видеоклипове. Заглавие на видеоклипа. По-късно може да бъде променено. Избира се тема. Избира се от тук темата върху темплейта. Първоначално винаги има едно кратко филмче за това какво може да бъде направено. Първия слайд може да се избере да се качи видео. Необходимо да се избере видео към вашия компютър. А как може да се свали видео на компютъра? На един много лесен начин. От YouTube. Избирате подходящ видеоклип. И след това в линка, преди самото YouTube, добавяте SS. Може да свалите клип.
И така да качим клип, който свалихме. Избираме го от компютъра. Може да го нагласим да не бъде целия, някаква определена продължителност от него. При създаването на видео с Adobe Spark клипчето не може да бъде по-дълго от 30 секунди. И ако искаме така по-дълъг клип, ще е необходимо да слагаме парче по парче, едно след друго, това, което ни е нужно. Само 30 секунди. Клип. Върху качената част от клипа може да добавим снимка. Да изберем как искаме да изглеждат нашите снимки. Всичко това са отделни слайдове. Може да запишем нашия глас като бележка на някои от частите, като натиснем този микрофон. Да видим какво стана с нашия клип. Когато качихме видеоклипа, ние можем да изберем дали да го изрежем, дали той да продължи, т.е. да се запишат нови 30 секунди от клипа, дали да има звук към него. Така, вече сме добавили няколко слайда. Можем да разгледаме какво точно се получи с нашия видеоклип. Ако ни харесва това, което се е получило, разбира се, бутон на Share. Линкът, който се получава, можем да споделяме навсякъде, така че нашите ученици да отворят клипчето и да го гледат. Благодаря ви за вниманието.